момика, панки всичките момцика, панци всичките момика, панки, че ще да идат, че ще да идат на сбора на пана Ира, откъде марище, минат на сбора на пана Ира, откъде марище, минат. Здравейте от сцената на първи национален фолклорен събор Лудогорие. Тук в рамките на 2 дни в изключително живописната местност Пчелина на 10 км от Разград се проведе първото издание на фолклорен събор Лудогорие. От името на организаторите искам да изкажа благодарност към всички участници, които в рамките на 2 дни се изявиха в откритата фолклорна сцена. Удоволствие е за нас да се похвалим с изключителната масовост и високо ниво, което колективите показаха. На откритата фолклорна сцена се изявиха 39 вокални и танцови формации от 4 административни области – Разград, Търговище, Русе и Шумен. Те представиха пред нас характерни обичаи, характерни традиции от своето населено място, от своя роден край. Може би изключително колоритни бяха паламарца, техните изпълнения, наситени с изключително много емоция и позитивизъм. Също така изпълненията на танцов състав Бисер от село Гагово и всички останали, които показаха своето майсторство пред нас. Надяваме се този събор да се превърне традиционен и в следващата година, на следващото издание, отново да привлечем интереса и на гости, и на участници и да успеем да защитим това добро ниво на организация, което показахме в рамките на 2 дни. От името на всички организатори искам да благодарим на всички спонсори, които застанаха зад нас, за Сдружение Лудогорие, които осъществихме една идея да организираме Национален фолклорен събор Лудогорие и до година да заповядат пак
на това място и по същото време. Ще ги очакваме, ще има още повече атракции и забавления за посетителите. Пред вас ще се представи клуб за народни хора Капанска магия село Гецово с ръководител Неделчо Райчев. С танцово студио Калина Рада.
вашите аплодисменти! Специално за Иван! Айде, Калино, дайде в Босна на Дона зелена, там има вода студена, там има сенка дебела. Айде, Калино, дайде в Дона зелена, там има вода студена, там има сенка дебела. Аплодисменти! Аплодисменти, благодарности за това, което ни дадохте възможност да се преживеем с вас. Председателя на Сдружение, благодаря Валентин Димов. Благодаря сърце. Освен много здраве, останете така с добри български души от все сърце. Ви го пожелавам. Мерси, до нови срещи. А сега за мен е удоволствие да поканя на сцената тук при мен господин Ангел Ангелов, който освен, че ни забавлява 2 дни и ни гощава с изключително вкусни ястия, има да ни каже и какво се е случило вчера на така наречения пленер за изработка на подници на конкурса за рисунка. И днес, заповядай. Здравейте! Освен нещата, които успяхме да приготвим, с организаторите решихме, че това място и това събитие е добро начало да направим нещо за един център, социален център в град Разград, център Емилиан. Днес 10 подници бяха направени от деца, които бяха тук на събора. Тези подници ще ги изсушим по най-старата технология, по която се правят. Ще ги изпечем и в средата на ноември месец с още 3 пъти по 10 подници ще направим един благотворителен търг, като парите от този търг ще бъдат преведени по сметката на център Емилиан. Идеята е деца помагат на деца, да бъде нещо, което да е истинско, което да се случва наистина, а не просто да си разказваме приказки, които никога не се случват. Благодаря много за съдействието на Валентин. За мен беше голямо удоволствие да съм във вашия край. Научих много неща, научих някои добавки към оригиналната капанска рецепта, която правихме. Надявам се, капанска, да, цял ден и вчера и днес ме поправят. Сигурно ще се науча, но няма да е днес. Малко трудно уча тези неща. Благодаря на всички, които опитаха тигана, които се снимаха. Това всъщност не е просто начин на хранене, е начин на преживяване. Надявам се, че ви е харесало. Благодаря ви още веднъж. Ние също ти благодарим. А сега искам да поканя на сцената при мен инициаторите и организаторите на този прекрасен двудневен празник. Сдружение с нестопанска цел Лудогорие 2012, които доказаха, че заедно можем повече. Заповядайте, колеги! Както те, така и техните семейства месеци наред с цената на много труд и безсънни нощи се опитаха и доколкото видях, направиха всичко възможно да превърнат този фестивал, този събор в един прекрасен празник. И както всяко начало си има своя край, искам да изкажа специални благодарности за подкрепата, която ни оказа Община Разград и лично кмета на Община Разград, господин Денчо Бояджиев, за това, че ни повярваха и застанаха зад нас. От сърце поклон и благодарности към всички участници, които в рамките на 2 дни ни накараха да се почувстваме горди, да сме част от един прекрасен празник и да си докажем, че това, което ни сближава, което ни прави единни и ни доказва, че заедно можем повече, е фолклорът,
традициите, изкуството, приятелството. Благодарим ви и на вас, скъпи гости на събор Лудогорие, за позитивната енергия, с която успяхме да докажем на всички и на себе си, че няма по-добро нещо от празника, от добротата, от приятелствата, които създадохме в рамките на 2 дни. И сега за мен е удоволствие да дам думата на председателя на Сдружение Лудогорие Валентин Димов да закрие официално първи национален фолклорен събор Лудогорие. Добър вечер на всички. Искам да благодаря на Даниела Неделчева и Севдалина Тодорова, център читалища, които ни повярваха и ни изтърпяха през последните 6 месеца. Благодаря ви, че ни повярвахте. Скъпи приятели, тия 6 месеца ни костваха много. Да минем през фирмите, да им кажем какво искаме да направим. Направихме един благотворителен концерт, казахме каква ни е идеята, какво искаме да направим. Ето, дойде момента, в който това нещо го направихме. Закривам първи национален фолклорен събор Лудогорие. Очакваме ви до година отново. Благодаря ви много. И така, макар и с неудоволствие, но както казах, всяко начало води след себе си и своя край. Приятели, заповядайте отново на второто издание на Национален събор Лудогорие до година по същото време в това прекрасно магично място Пчелина. Надяваме се да бъдете с нас. Хубаво настроение, прекрасно лято и позитивни емоции за всички вас. Още веднъж от сърце поклон и благодарности към всички, които ни повярваха и направиха този празник прекрасен. До нови срещи!